Ало, мамо, бе, може ли? Не може, не искам и не трябва. Ама аз да питам. Не. Казах не и не. Мамо, аз набързо да питам не. Момченце не ме ли разбра на какъв език говоря, бе? Стига, аз да питам набързо нещо. Момченце. Значи повтарям като папагал. Няма да се разправиш с мене, като кажа не Мам. и не. Точка по въпроса. Значи... Ще питам тати. Тате, може ли да... Не, бъди питай майка си, нима питай мен изобщо. Стига де! Мамо, може ли 20 лева, че ще излизам с приятели? Моля! Аз да не ги рина с лопата тея пария. Парите не растат по дървета. За какво са ти пари? Дай белезника да види и тогава ще ти дам пари. Пари ще искаш, ама ти помага ли тук с нещо, бе? Изчисти ли днеска? Изкара ли каймата от фризера вчера? Не, пари ще ни искаш. Аз само за пари ли съм, бе? Да не съм банка случайно, бе. Пари на банкомата. Пари, само пари са ти в устата. Ама да помогнеш на майка си не можеш. Вари искай от баща си. Когато сам започнеш да си изкарваш пари, тогава ще ми искаш пари. Ало, Снеже, пак не иска пари, ма. Да, ще отидеш и яде дюнери сигурно и вечер няма да ми яде манджата. Добре, можеш да кажеш просто не. За какво са ти пари? По моето време пари не ми трябваха, като излизам. Да. Мамо, прибрах се. Какво има за ядене? Браво, бе, Георги, браво, бе. Прибираш се и първото нещо, което питаш е какво има за ядене. Вместо да питаш как съм, що съм. Не ме ли виждаш? Едва дишам. Аз Да, болна съм. не видях, че си болна, мамо. Как да видиш, то тебе носът ти не ти се появява тук в тая къща? Цял ден навънка. Приятелите ти по-важни от майка ти, а? Как ни тъй срам, бе, момченце, как ни тъй срам. Вместо да се пребереш и да питаш, мамо, дай да ти направя едно чайче. Искаш ли да ти направя чайче? Какво ще ми правиш след дъжд качулка? Аз ще си го направя сама. Така изпросено всеки може. Извинявам. Какво ми се извиняваш? Че ми се извиняваш? Хич не ми се извинявай. Вай. Аз тук ще каталясам, вие вас хич не ви интересува. Не. Сега ще звънна на леля ти Снежа, тя да дойде да ми помага. То се е видяло, че трябва да искам от чуждите хора да ми помагат. Найди изчезвай. Добре. Яш, каквото намериш в хладилника. Неблагодарници, същият като баща си. Абе, тате, днес мама е много тиха. Тиха ли? Май е в добро настроение. Това никак не е на добре. Как така не е на добре? Не си ли чувал за приказката? За тишие пред буря. Чувал съм я. Абе, Георги, ти измили чашти в мивката, бе? Олей! Забравих. Защо пак има мръсни чаши в мивката? Казах ти. Прав беше. Георги, ти какво правиш, бе? Ти вода от хладилника ли пиеш, бе, момченце? Ма ти имаш ли нещо в тази кратуна изобщо, бе? Имаш ли? Ами гърлото? На теб говоря. Утре, като ти заболи гърлото, какво ще кажеш? Мама, болен съм. Ще ходя да си вземам бележка от личния лекар. Няма как да стане. Как ни тъй срам, бе, момченце? Навънка виерица, фартуна, студ, ти ми пиеш студена вода от хладилника. Как може да си толкова безхаберен? Как може? Значи същият като баща ти. Налива ти се със студена вода, после паща ти се за гърлото. Болен съм, направи ми супичка. Няма как да стане. Да прибираш това шише веднага чисти. Че направо не ви вдигам вече от вас. Ама не мислите изобщо, ма хич. Значи... аз имам ли конфитюр за тези палчинки? Аз нямам конфитюр за тези палчинки, бе. Георги! Мамо, кажи! Георги, айде да вървиш до магазина да купиш един буркан конфитюр.
Играй на компютъра сега, не мога. Айде, палачинките са по-важни от твоя компютър. О, Значи. Кажи. Георги, айде бързи върви до магазина да купиш един буркан конфитюр. стига де. Да, за палачинките, че няма никакъв. За един буркан конфитюр. Един буркан конфитюр ти казах. Ох, добре, отивам. Мамо, ето ти конфитюр. Айде бе, Георги, от кога те чакам? Какво е тъй, бе? Ма нали каза, че искаш конфитюр? Ти ни каза колко голям буркан. Какво е това пискилче маничкото, бе? Ама ти не каза колко голям буркан. Какво е това, бе? Аз ти казах да вземеш един голям буркан конфитюр. Той не ми стига за един зъб. Ма какъв си ти, бе, същият като баща си човек? Не може да те накара нещо. Значи, ще отида сама да си го купя този конфитюр. То се е видяло. Какво да го правя той? Какво? Изчезва ми от главата. Леле. Човек не може да ги прати до магазина, бе. Не може? Леле, муци. Много ми харесва, много. Ама направо ти се представя, ставила си ръцете направо. То на черта, ама то направо красота, бе. Точно така прическа исках, като по филмите на онази от турския сериал, де ти показах, добре. С новата дрежка, направо момиче кокиче. Такова. Какво? Ми направиш снимки за Фейсбука да скачиш? Добре, да направи. Не е ли малко близко? Така ли се снима за прически, за фризури? Малко прекаляваш ми се струва. Добре, Муци, мерси много за прическата. Оле, чакай, че забравих пари да ти дам, бе. Колко ще струва? Колко? Как така 100 лева, нали се разбрахме за 60? Откъде пък ги доскарате 100 лева? Георги! Яла да ми помогнеш малко в кухнята, бе! Сега. Ела! Значи само на този компютър стоиш. Да, мамо, кажи. Най-накрая се сети. Я да нарежеш тая тиквичка за супата, че аз да върва да изчистя охола. Пак ли? След малко ще дойдат гости, леле ти снежи с Сашко, да. А ти цял ден ми стоиш на този компютър, нищо не си хванал в тая къща. Хващай ножа и режи. Добре. Какво стана, бе, Георги? Ау! Какво? Лелей, ще се усъкатиш, аз ти знаех, че не трябва да ти давам нищо да буташ с къща, бе. Значи в кухнята си пълен потрес. То навсякъде си пълен потрес, бе. Как може, бе, момченце, за 5 минути да те оставя, бе? Значи усъкати се, гледай. Дай да върна да търся сега лепенка, тук да те залепа. Значи... Леле, ма той време много лошо, бе. Пак вали. Не се наваля. Георги, Да, мамо. я върви до магазина да купиш един хляб. Ама времето е лошо. Бе, как ще е лошо времето, хич не ме интересува, няма да се намокриш. Вземаш един челър и отиваш. Вечера кош ми ядеш. Краката, да. Ама, мамо. Айде, стига се обяснява, заминавай. Георги, Кажи. върви да изхвърлиш буклука. Изхвърли си го сама. Какво каза, че не чух? Я пак повтори, бе. Момченце. Нищо не каза. Ти на кого ще се отговаряш, бе? На кого ще се отговаряш, бе, келеш малък? Нищо не съм казал, нищо. Как ни да изсрам така да говориш на майка си, бе? Когато кажа нещо, се изпълнява в тази къща. Под моя покрив живееш. Не го забравяй това. Когато сам започнеш да си изкарваш пари, тогава ще говориш много. Искаш ли да го обърна това по тебе и да видим тогава? Тебе питам. Искаш ли? Айде! Вчерашен келеш ще се отговаря на майка си. Георги, вечерята е Абе, Георги, бе! Какво ядеш? Защо ядеш преди вечеря? Мога ли да попитам, Ами сега, кой ще ми яде това, дет съм сготвила? Хич не ме интересува. Заминавай в кухнята да ядеш това, което съм сготвила. Аз храна няма да хвърлям. Дай ми това нещо на мене. Айде, заминавай. Какво е това, дет го яде? Я да го опитам аз. Що много убо, бе? Мамо, забрави си телефон.
Абе, мамо, защо едеш преди вечеря? Георги! Ще ти кажа аз на тебе, аха? Ей, ти момиче, тук с мене малко Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Ей, тука, ей, тука Попа някой чука Ей, ти момиче. Георги! Къде отиваш с моя кашон, бе? Оф, мамо, какво ще го правиш този големия кашон? Не, давай го този кашон тука. Трябва ми. Стига де, има достатъчно буклуци в тая къща. Как ще изхвърлям кашона? Аз ти да не си луд? А? Те с кашони пари струват. Оф, Ще му намеря място аз тука, да? Давай го. добре, ето дръж. Ще изхвърля кашони той. Същият като баща си, само хвърлят и аз купувам. Не. Няма място тука. Мамо! Ти не ли си луда, бе? Какво бе, Георги? Оле! Легло ми трябваше за хола. Нямах легло. Я виж, перфектно е. В какво семейство съм попаднал, бе? Бе, Георги, бе. Какво му има? Ужас! Я да бягаш от тука. Нямаш кой е удобно. Отивам да кажа на приятелите ми. Ей, здрасти. Здрасти. Коя песен слушаш? Лола Крава Еспаньола. Lola Crava Espanhola, mata su pashka като кажеш Ола. Това е Lola Crava Espanhola, как емоциона като кажем. Ей, кой път се обажда без значи по никое време? Ало, кого търси ти, бе? Стоян търсим, Стоян. Какъв Стоян търсиш, бе? Ей, значи, звъни ти един-два пъти, затварим. Не може да разберете, че не вдигам на непознати номера, бе? За какво го търсите тоя Стоян? Ами има Кредит да погасяваме. Извинявайте много, аз кредити за погасяване нямам, няма и да имам. Аха, като видите, че не ви вдигаме един път, два пъти, спрете да звъните, бе. Боб готви, не мога да сготвя заради вас. Мъжо ми след малко ще се прибере, от работа умрял, жаден, гладен, няма какво да яде. Ей, значи! Ей, неразбрана, значи сган, без значи ужас. Ей, един-два пъти звънят, ама то по 10 пъти вече не се издържа. Добро утро, ученици. Ма каква е тая воня, бе? Ма то ме лъхне тука на умрели катерици, главата ма замота. Вие тая прозорци, отваряте ли ги изобщо, бе? То направо тука мирише на хора потни след физическо възпитание и спорт. Ма то мирише на дюнери с яко на бъкън. Чесън. Ма то мирише на чорапи. Ма надале продължавам. Отваряйте ги тая прозорци, то направо ми се замота главата, получих кръвно. Вие искате да ме издушите тук, аха? Много добре знам какъв ви е планът на вас, малки зверове такива. И Анастасия, извади го тоя дюнер от устата си, момиченце. Това е учебно заведение. Не заведение за бързо хранене. Да не ви дам по един лист сега да пишете на бързо тест.